Някои тънкости от актьорската игра са ни абсолютно непознати и са доста интересни. Зрителите виждат само крайния продукт пред екраните си, но това, което се случва зад кадър по време на снимачния процес, не е такова каквото изглежда. За някои от сцените, актьорите си имат специални техники и начини, с които се справят с дадена ситуация по време на снимачния процес. Готови ли сте? Започваме! Ако си мислите, че когато снимат сцена под душа или във вана, актрисите не са голи, лъжете се. Разбира се, вероятно има изключения, но в повечето случаи те прибягват до различни трикчета, за да изглеждат без дрехи. Актрисата Ейми Адамс участва в няколко такива сцени. Самата тя признава, че в една от продукциите е залепила специални стикери на гърдите и на други части от тялото си, въпреки че доста често се отлепят от водата, тя не е съвсем гола пред екипа. Поне не и през цялото време. Разбира се, това често води до разсейване на актьорите от образа и емоционалното състояние, което трябва да пресъздадат в кадър, и това води до режисьорски микроинсулт и косопат. Друга нейна колежка Минди Каминг крие друг кос в ръкава си, който също гаранция къса нервите на режисьорите, но какво да се прави? Известност. Тя носи бански в телесен цвят, без презрамки за сцени от този тип. Why are you naked? Страстните целувки във филмите също имат своите задкулисни тайни. Американските актьори, например, дъвчат мента преди сюблимния момент, докато в държави като Великобритания и Австралия това не е практика. И дори могат да се засегнат, ако им предложите такова нещо. Има и холивудски звезди, които не са привърженици на ментата. Например, Дженнифър Лоуренс изненадва снимачните си партньори в Игрите на глада, като си похапва рибатон или горчица преди да се целува. Но поправила тази грешка в следващите си филми «Американска схема», в който си партнира с Кристиан Бейл, и в «Пасажери», където си разменя ласки с Крис Прат. Тичането на токчета, меко казано, изглежда неудобно. Интересното е, че това се случва наистина и повечето актриси го правят сами и не прибягват до помощта на дублер. Брайс Далас Хауърд правила специални упражнения за глезените и тренирала много усърдно, почти като за олимпийски игри, за да може да тича обута с неудобните обувки в Джурасик свят. Друга нейна колежка Луси Лиу се научила да бяга с високи обувки специално за лентата «Ангелите на Чарли», като е запомнила, че предната част на крака трябва да поеме тежеста, а не тока. Когато за първи път ти се налага да го правиш, се чувстваш сякаш правиш проучване по физика. За да бъдат потни, не е нужно наистина да са. Гримьорите прибягват до смесването на вода с глицерин, като по този начин те постигат този ефект и се получава наистина добре. Но има и други методи, които са също толкова ефикасни. Актьорът, който изигра Били в Странни неща 3, е намазан целия с гланд за устни, за да изглежда потен. Ефектът може да се постигне чрез постоянно поливане с вода, но рискуват актьорът да се разболее сериозно, ако е много студено. Истинско предизвикателство за холивудските знаменитости е да влязат в образа на незрящ човек, когато те всъщност виждат. За да постигнат този ефект, използват специални лещи, които блокират зрението. Актрисата Блейк Лайвли използва точно такива лещи във филма All See Is You. Но тъй като очите й привиквали към тях, постоянно ги сменят с по-дебели, за да не се загуби ефекта. В други, но по-редки случаи се ползват капки, които много наподобяват ефекта от капките за разширяването на зениците, които се ползват при очни прегледи. В сцените, в които актьорите си похапват сладко-сладко, направо ти се иска да си на тяхно място, но на тях не им е толкова хубаво. Заради многото повторения на една и съща сцена, те биха преяждали постоянно и вероятно щяха да са доста дебелички, ако хапваха наистина, затова те дъвчат храната, а между дублите я изплюват в кофа. Същото правило важи с пълна сила и за напитките, било то алкохолни или безалкохолни. Дори най-талантливите актьори не винаги успяват да изиграят дадена емоция по най-добрия начин. Така, например, Уинона Райдер не успява да влезе в подходящото състояние, когато за първи път трябва да се срещне с героя на Гари Олдман в Дракула. Колкото и странно да звучи, но тази случка е разказана от един от статистите на терен. Така Олдман решава да й помогне. Той взима тиквичката, която му била под ръка в тази сцена, и я скрива зад гърба си.
Когато актрисата се обръща към него, Гари внезапно за нея вади тиквичката и тя успява наистина да се изненада. Режисьорът на то, Анди Мушети, прибягва до друг трик. Той не позволява на актьора Бил Скарсгард, който влиза в ролята на зловещия клоун Пенни Уайс и децата актьори да си взаимодействат преди да дойде време за техните общи сцени. Така оплашената реакция на децата е абсолютно реална и правдоподобна. Хитро, нали? Някои знаменитости носят слушалки по време на снимки. За да постигне желаната реакция, Джони Деп слуша детски плач и други звуци, които да му помогнат да развие образа си. Робърт Дауни Джуниор пък има практика да измисля други версии на една и съща реплика за всяка сцена. Ето защо по време на снимките асистентът му постоянно подсказва през слушалките коя е вярната реплика. Някои сцени са толкова забавни, че дори самите актьори не могат да се сдържат да не се разсмеят. Затова прибягват до различни хитринки, за да го прикрият. В един от любимите ни ситкоми, приятели, Дженифър Анистън доста често вдига ръце до лицето си, за да прикрие смеха си. Разбира се, има и доста по-ефикасни начини, но какво да се прави? Ситком. Снима се пред жива публика. Сцените с детски плач са доста трудни, затова екипа прибягва до услугите на специално наети хора, които да разплакват мълчуганите. За да го постигнат, те се сближават с децата и прекарват много време с тях, за да могат да постигнат желаната реакция. Според мнозина специалисти, един от най-ефикасните методи да предизвикате сълзи у детето е да се преструвате, че и вие плачете. А знаете ли, че хората, които се виждат на заден план в сцените и оживено разговарят, се наричат масовка или статисти? И всъщност те не говорят наистина, само се правят. Всъщност звукът се добавя на по-късен етап по време на звуковия дизайн на филма. Представите ли си колко неловко изглежда група от хора, които си говорят беззвучно по различни теми помежду си? Е, ще ви кажем, че същото важи и за сцените, в които се танцува. Обикновено изобщо няма музика и ако се загледате, често може да видите как куп хора танцуват извън такта на добавената по време на звуковия дизайн музика. Всъщност някои от продукциите пускат някаква референтна музика за 10 или 15 секунди, колкото да хванат такта. Но практиката сочи, че в момента, в който тази музика спре, повечето просто автоматично губят този ритъм. И така, надяваме се да ви е било интересно. Не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи и в YouTube, за да бъдете от първите, които ще научат нови и интересни неща. До нови срещи!